Добро утро! Епизод номер 701 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е истината за лъжата. Истината за лъжата. Това беше темата за вчерашния запис, който направихме за БНТ, Българска национална телевизия, за едно предаване, което ще бъде излъчено съвсем скоро. Най-вероятно ще мога да взема запис на цялото предаване и да го кача в аудио формата му и в подкаста, така че да го чуете, но ме провокира темата, която зададаха нашите домакини в телевизията, за да поговорим за езика на тялото, по какъв начин, по-скоро каква роля играе езика на тялото в комуникацията между хората и най-вече по какъв начин, нали, от тяхната перспектива беше интересно по какъв начин да се разпознае лъжата през езика на тялото и каква е истината за лъжата на ниво, на по-повърхностно ниво, но ние всъщност бяхме заедно с Гери в предаването, фокусирахме върху малко не толкова върху механиката, а върху истинския лъжец, най-големия лъжец, който имате в живота си. Кой е той? Това е човека, който виждате в огледалото всяка сутрин. Това е най-големия лъжец в живота ви. И по какъв начин тази тема се отнася за вашата работа като ръководител на екипа, и малко по-късно ще ви дам няколко идеи, но стартирам от там, че езика на тялото не е нищо друго, освен естествено продължение на езика на мисълта. Тоест, ако искам, ако имам ясно послание, едно ясно послание в ума си, не трябва да мисля по какъв начин ще жестикулирам, т.е. не трябва да мисля за механиката. И това е много важно лично за вас, тогава, когато провеждате екипните си срещи и отидете някакво обучение по презентационни умения и ви кажат, ръцете са така, тялото е така, погледът е така. Това абсолютно няма никакво значение, ако вътрешно не сте си изяснили и нямате яснота за това какво искате да кажете. Така че в края на предаването ме попитаха на 5 съвета за... дори не си спомням за каквото... 5 съвета за нещо си, 5 съвета за разпознаване на лъжата, не съвсем за нещо си. И 5 съвета всъщност бяха погледа, вникваме в погледа, в погледа, в погледа, в погледа и пак в погледа. Защото човек дори да научи механиката на това как да жестикулира, за да предава истинност в посланието си, не може да излъже в погледа си дали вярва на това, което казва, или не вярва. Та, стартираме с това, че езика на тялото е естествено продължение на езика на мисълта. Тоест, фокуса ни трябва да бъде за ясна комуникация върху това, мислите ни да са подредени, ясни, структурирани и с ясно послание. Така че истината за лъжата е, че моята истина за лъжата е, че най-големият лъжец, скъпи слушатели, в живота ни е човека, който виждаме в огледалото всяка сутрин. Конкретни примери. От 1 януари стартирам диета, от 1 януари стартирам фитнес, от 1 януари не знам си какво, от понеделник това, от първо число на следващия месец нещо си и 10 дена по-късно това, което сме си обещали, не се случва. Както сме си го обещали. Така че, вместо да хабиме време за това, да се пазим от лъжите на хората около нас, основното време, което трябва и има смисъл, всъщност може би единственото време, което има смисъл да се пусите, е къде, да видим къде се самозаблуждаваме, къде се самоизлъгваме. И това вече поставя, или по-скоро моста за второто основно послание, което искам да ви споделя в този епизод, за истината за лъжата, и то е, че истината, тялото ни казва истината. Тоест, ако се колебаете какво е решението, което трябва да вземете, и ума, т.е. почнете да рационализирате, но в същото време тялото ви се свива и буквално цялото ви същество казва, че точно обратното, че това не е правилно, чисто физически усещате, че това не е правилно, тялото ви казва истината, не ума.
това може. Това е моята втора истина. Тоест, в обобщение, за истината за, за лъжата, човека, който най-много ни лъжи, е човека в огледалото, следователно си заслужава да разпознавате къде се самозалъгвате, къде се самозаблуждавате, къде захаросвате реалността. Това е един от начините през себе анализ, но също така може да през 360 градусова обратна връзка, когато искате от хората около себе си. И второто нещо е, когато си се колебаете за нещо, чуйте какво казва тялото ви. Тялото ви не лъже. Това обаче, този изпечен лъжец, който имаме, е бъбривия ум, който рационализира, който намира обяснение, но нашият ум работи, скъпи слушатели, като Google. Това, което му зададем да търси, то точно това ще намери. Ако му зададем да ни каже причините за определено решение, то ще ги намери тези причини. Обаче тялото ни ни подава сигнали дали това е окей или не е окей, дори без да го питам. То просто се усеща. Така че с тези две неща бих искал да затворя днешния подкаст. Първо, повече време върху. И то, нали, без самообвинение. Това да не се превръща в самообвинение, че се самозалъгвате или че не си изпълнявате обещанията към себе си и казвате едно, поправите друго, не. Просто, ако разпознавате собствените си лъжи, които си казвате, тогава това е начина за подобряване на живота и на работата с другите, а не да хващате другите в лъжи. Не. Пробвайте. И това е предизвикателството в края на този епизод. Пробайте за една седмица да хванете лъжите, които си казвате. Че нещо е окей, че нещо е приемливо, че то така се прави, това е по-добре и така нататък и така нататък. И второто нещо, което ще ви покажа да направите, това е свързано с второто ми основно послание. Виждате ли, само две послания, които ги под различни англи ги казах сигурно вече 15 пъти. Но това е. Второто послание е, усетете, когато сте на кръстопът, се колебаете, оставете ума, който най-вероятно ще ви излъже. Истината ще ви дойде от усещането, дори да не може да си го обясните, защо е така, както ви казвам тялото. Това беше за днес, епизод 701, истината за лъжата. А отделно от това, освен моето, мнението на Гери Петрова в студиото на БНТ, ще го видите на 28 март, 7 часа сутринта, по БНТ 1. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!